Здравейте, приятели! Тук сме събрани хора от политическа партия ГЕРБ, един голям екип. Искам да ви кажа, че от днес започваме представянето на програмата на политическа партия ГЕРБ за управление на Петрич. Тя ще бъде представена в няколко сектора. Сега започваме най-напред с сектор работа с общинска администрация и териториално селищно устройство на община Петрич. В тази насока ние си поставяме няколко основни задачи. Първата от която е да се оптимизира работата на тази общинска администрация, като се подобри бързото и качествено обслужване както на бизнеса, така и на обикновените хора. За да може да стане общината един организъм, който да работи безотказно. Тогава ние ще успеем да постигнем всичко това, за което говорим и върху което сме мислили. Другото важно нещо е оптимизиране на връзките между бизнеса и браншовите организации. Европа ни предлага изключително добри възможности, в които община Петрич да участва по програмите за побратимяване, още повече, че те са и финансирани от тях и се преговаря с съответни общини, които са извън Петрич, с тях да върви и бизнеса с ясни позиции, да се рекламира Петрич като добро място за правене на бизнес и за привличане на инвестиции и в същото време бизнесът да предлага това, което е от техна страна като производствен капацитет и да търсим съответно партньори, които да дойдат и да инвестират в България. В нашата програма изключително важно значение се отдава и на хората. Затова програмата е така ориентирана, че управлението на общината трябва да е общо дело, както на кмета, общинска администрация, така и на всички жители на общината. Като приоритетна цел в програмата, новата програма на ГЕРБ, това е създаването на общия устройствен план на града. Общия устройствен план е необходимо, защото ще внесе известен порядък в хаоса, който настъпи след реституционните процеси в населените места. Той няма да премахне, но ще сведе до минимум частичните изменения, т.е. работата на парче в зоната на града. Това е изключително труден процес и доста дълъг, но неговите резултати ще се видят след години. Предшестващите планове преди общия устройствен план, това са схеми, които изясняват комуникацията и доразвиват комуникациите в града, както и всички инфраструктурни схеми. Основна задача явно е, че ще бъдат създаване на работните места, но въпреки всичко, ние трябва да мислим за бъдещето на града и да виждаме в перспектива за в бъдеще неговото развитие. План трябва да има такъв план, защото след време ще се окаже, че трябва да строиме сграда неподходяща, примерно спортна зала в промишлен район или обратното. Приоритетни задачи на местната власт и по-специално на отдела по териториално и селищно устройство трябва да бъде рехабилитацията на пътната инфраструктура. Рехабилитация не само в града, а и в междуселищните пътища. Създаване на велоалеи и пешеходни зони не само в града, а велоалея и пешеходна зона примерно от Петрич до Първомай или до съседните села. Трябва да създадем и подходяща паркова среда, да се помисли и за нова паркова среда, както всички останали южни градове. В момента е нарушен баланса между пешеходните пространства и транспортните улици. Централната градска част е недостъпна за пешеходците. Какво да кажем за майките с деца и по-възрастни от нас. Отсечката от кметството до площада трябва да се разтовари от паркиране. Или с две думи необходим е един генерален комуникационен план. В допълнение инженер Михаил Божанин посочи:
Изграждането на нова индустриална зона ще създаде условия за инвеститори, които да организират на едно място и по най-бързия начин своята производствена, складова и търговска дейност. Тази зона ще даде възможност, чрез концентриране дейността на едно място, да се намали себестойността на единица продукт, а също разширяването и цялостното повишаване на ефективността на дейността. Зоната ще стимулира инвеститорите, като им предостави възможност да работят при най-благоприятни материални, административни и инфраструктурни условия. Липсата на обособени складови и производствени сгради с изградена инфраструктура, в които компаниите да могат още със стъпването си на пазара да започнат ефективна дейност, пречи на местни и чуждестранни компании, които имат желание да преместят бизнеса си на територията на общината. С осигуряване на средства по европейските програми и активното включване на местния бизнес, както и участието на общината Апортно с земи за изграждането на тази индустриална зона, ще създаде поминък на по-голяма част от населението. Купуването и продаването на гласове е престъпление.